Айде! И вече сме в филмовата звезда, колко грубо звучи това. Много първите впечатления на колата какви са? Това са първите впечатления. Мега наслада за каране, това животно от страната на изгряващото слънце, нали. Реално на хартия нещата не изглеждат, нали, вау, впечатляващо е, хиляди конски сили, въртящ момент и така нататък. Да, не е нещо особено, но в реалния живот, на пътя, колата е зверска забава. Най-малкото, защото мотора е атмосферен, адски респонсивен е в момента, в който му чукнеш гъста и той веднага събира оборотите и нещата стават забавни.